И здравейте, драги зрители! Аз съм The Minecraft 139 и това е Minecraft Trolling епизод 2. Днес ще тролваме двама глупци, които се осмелиха да влезнат в гората на Слендермен. Така. Ето ги тях. Това е като тунел. О, те са тук. Това пречи на тая играта Слендър ли беше? Какво беше? Какво това са? Врежка! У мене. Ето втора. И аз намерих една. 3. Оу! Бягай! Това беше страшно. Какво беше това? Какво е това? Слендър! Какво прави това? Хич не ме питай. Къде? Още една бележка. Help me. Взимай, бягай. 2, 4. Окей. Още една. Къде? Оу! Той е тука. Бягай! Идиот. Бягай, ще те убие. Имаме 5. Да. А той върви за теб. 6. О, не! О, не! О, не! Къде си? Нямам абсолютно никаква представа. Крия се и бягам. Кой е това? 7. О, това си Още ти. една. О, това си ти. Ти колко имаш? 4 ли имаш? Да. Окей, аз имам 3. Една, ама къде ще е тази? Идиот. Леле, какво ги чака? Къде ли? Само да влезнат. Само да влезнат тук. Тотално ще ни... Тук взехме ли бележката? Да, тук взехме. Окей, взели сме на стената, взели сме на дървото. Да. Къде става? О, не, там е. Бягай. Къде е? Там при онази кола. С караваната. А ти къде отиде? Не знам. Ето ме, тук съм. Трябва да се доберем до другата бележка. Той... Той я пази. Сигурно. Зад нас е! Не беше зад мене. Бързо, взимай! 8! Успяхме. И Да, сега, верно. Какво? 9 са. Сигурно са 9. сигурно. Защо ми се привидя? Нещо като Слендър. Нещо ме удра! Къде си? Аз съм в камения тунел. О май гад, ти си много далече. Къде си? Аз съм при колата. Чакай. Май виждам нещо. Виждам нещо, ама какво е това? Аре бе, няма ли да се хванат? И аз съм при колата. Караваната. Ти къде си? Аз съм за тебе. Да влезем вътре, сигурно ще е безопасно. Вътре. Какво правим? Ами, бягаме. Сигурно е вътре. Къде е вътре? Сигурно е вътре бележката.
Сигурно, но как ще вземем? Трудна ми идея, обаче няма да стане. Да, виждаме бележката вътре. Зад него ли е? Да. Супер. Какво ще правим сега? Ой! Ай, умрях. Ти си сам. Загубеният и умри. Сам съм, но имам 4 бележки. Аз трябва да се върна. И Да връщам ли? това Да, беше върши краят. Къде стиха бележките? Дали той ги взе? Това беше краят на клипчето. Драги зрители. Аз бях до Minecraft 139 и тия се хванаха много яко. Пинас